Той. Здрасти, приятели! Включваме се днеска с един нов влог. Чуваме до Стара Загора. Стара Загора. Ще има стънт шоу. Ще ходим да гледаме малко стънт. Как карат на задна, на предна и т.н. Така че останете с мен до край. Със сигурност ще бъде интересно. Предния влог, между другото, гледах, че микрофона много гъгне. Хем съм го изолирал, не знам какво. Явно проблема е в самия адаптер на Озмото. Какво друго? Не съм го питал, защото нямах време днеска. Мислях да го махам пак микрофона, да му сменя място, да пробвам друго местенце, ама другия път ще бъде. И така. Събрахме се днеска. Отиваме до Нова Загора, там се чакаме с другите момчета. Тъй, че днеска компанията ще бъде по-голяма. Няма да бързаме, имаме време. Общо взето ще бъде в рамките на разумното. И така. Еска временцето нещо малко подухва на такова. Има ветрец. И аз си мислех, между другото, че ще бъде доста по-топло, но не е. Ама всичко е точно. Той има тук камери, мамери, тозари, и цялата работа. Всеки пъпли. Чай да съм. Аз на 6 карам с 50, не с 40 даже. Какво да правят хората? Е, тъй се сещам, приятели. В Плевен има едно ограничение, там като отиваш за Плевен между... Всъщност не, между Търново и Ловеч. Пътя, който е за София горния. Има някакво ограничение 30. И почти винаги на това ограничение има полицай. Хе, аз тогава с колата бях де. И се разминаваме. И ние загледаме 5 минути, ми, че минаваш с 30, разбираш, че молодата велата абсолютно всичко ти деца, нека може да си кажеш две думи с тях. Много беше весела обстановката. И тъй, че на 50 пак добре ограничението, ама на 30 направо е смешно. Всяко иска някой да те издъни. Е, тук на 50 ще има една тремога и ще стане весело. Тъй, че... Това е.
Така, приятели, вече сме в Нова Загора. Момчетата би трябвало да начакат, че лекичко позакъсняхме, защото сме много изрядни и караме по ограниченията, затова. Е така. Обаче, да ви се похваля с този гир индикатор, голяма работа. То било голяма работа да знаеш на коя скорост си, бе. Така че, приятели, ако моторите ви нямат гир индикатори, с две ръце съм за да си сложите. Наистина, не че ако нямате някакъв проблем, просто е по-удобно и е хубаво да знаете. Това е. На коя скорост е. Защото, примерно, аз до сега никога не съм знаел на коя скорост влизам в завоя, примерно. Винаги съм карал по интуиция. Сега не че е нещо много, кое знае какво е по-важно, но пък, примерно, правя се сметката на коя скорост съм. И това е. Примерно, като минавам по един и следващи маршрут, се знам горе-долу на коя скорост, кой завой и така. Не че не може да ги нагласите нещата от оборотите, но все пак е доста добре с gear индикатора. Особено този gear индикатор, както е plug and play, направо слагаш кабелчето и тръгва, направо е супер. До сега, между другото, си в тя минавам от този маршрут. Тук е Нова Загора. Аз Нова Загора, между другото, като цяло не го познавам като град. Знам само до центъра и обратно. Друго не. Е така. Между другото, като се замисли, че горе-долу на време сме, защото 12 часа е това стънчелото в Стара Загора, тъй че сега е 11.15, няма и 20 още, тъй че мисля, че окей, ако не си приказваме много и не си губим времето, ще стане добре работата. 1 минут 37 секунди later. Събрахме се и заминаваме към Стара Загора. Както стана идеално 11.25. Доста голяма група сме. И така. Маги мебел. Завива.
приятели, вече влезнахме в Стара Загора и ще караме към паркинга на метро. Там ще се проведе това стънт шоу.
We'll be right back.
скъпи приятели. Поснимах. Вече почнаха между другото някои неща да се повтарят. Затова решихме да отидем до мола, да хапнем моничко. И след това да се прибираме. Час утре съм на работа. И общо взето така ще. Много добре беше. Дигна се адреналина. A few moments later. Така, приятели. Хапнах в мола и е време вече да си ходим. Че да се прибирам, да направя една тренировчица. Шоуто дали е свършило, между другото 3.30, 4.15 казаха, че ще бъде обиколката. Обиколката, женската обиколка. Няма никой, да. Значи бързо е свършил това шоу. Даже според мен ще е свършил преди малко. Той си мисля. Приятели, вече съм в Сливен. Не съм стигнал целият път на връщане, защото нямах много батерия. А и карахме по-такова лежерно, затова. Ами казвам ви чао от мен, до нови срещи. Благодаря, че останахте с мен до края на това видео. Ударете ми по един лайк, за да ме подкрепите. И може да очаквате следващото видео. Още веднъж чао и до нови срещи!